В началото на пандемията се обяви, че трябва да ни дават като работещи на първа линия 1000 лева. Сега обаче вече не е така. Твърди се, че за да получим някаква сума, трябва да имаме поне един преминал пациент. Дали ще има повече или не, няма никакво значение. И ако нямаме на всяко едно дежурство поне един пациент, няма да получим нищо. При нас в спешното отделение е много по-голям риск да се заразим с COVID, отколкото в инфекциозно и реанимация, защото там колегите са подготвени и когато влизат в тези сектори, винаги са защитени. Докато при нас ние не знаем какъв е пациент. Идва с разстройство и повръщане и се оказва, че е с COVID. Така че не съм съгласна с това разпределение на средствата. И трябва ви кажа, когато дойдоха дечицата от Спартана, дето ги докараха от Австрия или откъде беше, дойдоха тук в 1 часа през нощта. Ние 13 човека ги прегледахме, без изобщо да ни се заплати, защото никой не сме хоспитализирали тогава. Те бяха с леки симптоми децата. Но бяха всички положителни.